Европейските пари могат лесно да стигат до малките общини у нас, чрез така наречените местни инициативни групи. В новия програмен период този подход на работа ще се нарича водено от общностите местно развитие, а мярката от Програмата за развитие на селските райони е 19. Местните инициативни групи в момента изпълняват подмярка 19.1 – помощ за подготвителни дейности. В тази връзка една от близо 100-те групи у нас, МИК Ардино, провежда информационна кампания в региона. Ардино ще работи съвместно с Джебел. Екип на Агротиви присъства на поредна среща с земеделски производители и млади предприемачи от Родопския край. Срещата има за цел да информира хората за фокуса на бъдещата стратегия на МИК Ардино Джебел и да получи обратна връзка за нагласите на местния бизнес. Стожер в работата на групата от малкото родопско градче е инженер Изет Шабан, изпълнителен директор на МИГА. Той съобщава нещо особено важно на участниците във форума. България за първи път прилага многосекторния подход. Това означава, че в стратегиите могат да бъдат използвани средства не само от Европейския земеделски фонд, но и от още Европейския социален фонд и Европейския фонд за регионално развитие. Прилагането на многосекторния подход означава два пъти повече средства за малките общини. Таванът е до 2 милиона евро според европейските регламенти. Стига да има добра местна стратегия и ясен фокус. Този програмен период смятаме да заложим на младите в стратегията да се фокусираме върху младите и заетостта в общината, в двете общини като цяло. И приоритет, че са бенефициенти, млади бенефициенти. Какво означава това, че тези проекти ще бъдат разглеждани с приоритет? Точно така. Младите предприемачи в региона на Ардино и Джебел. Това е фокусът на бъдещата стратегия за местно развитие. Какви са нагласите на онези фермери, които още не са се възползвали от възможностите, които дава подходът, водено от общностите местно развитие? Младият Юлиан Банков от миналата година се е регистрирал като земеделски производител. Семейно отглежда овце и крави. Какво е довело 34-годишният мъж на информационната среща в Ардино и какви са неговите планове за стопанството? Интересувам се от европрограмите и по-специално държа да е нещо на местно ниво, тъй като без помощта на общината не може да се случват нещата, тъй че ще ги подкрепим в тяхното решение или да си бъдем взаимно полезни ни с други, тъй като сме взаимно свързани. А какви проекти възнамерявате, примерно как да подпомогнете вашето стопанство чрез местната инициативна група и чрез еврофинансиране, разбира се? Имам няколко идеи. Първо ще пробвам като малко стопанство, да видим дали ще бъда одобрен. Миналата година не успях да подам документи за младия фермер, въпреки че бях почти готов. Няма да констатирам причини. Да бъдем оптимистични. Надявам се, че тази година ще успея. Юлиан Банков одобрява фокуса на местната стратегия за развитие – младите хора в региона. За да проработи обаче успешно стратегията, е нужна екипна работа и общностно мислене в една посока, смята младият животновъд. Един млад човек да се върне дали от чужбина или от големия град да инвестира, да направи първата крачка в това нещо без никаква основа е доста трудно. Затова искам да кажа, че ще бъде доста необходимо тяхната помощ, както и държавна, както и европейска. Освен нови лица, на информационната среща присъстват и хора с одобрени и изпълнени проекти в община Ардино по местната стратегия за развитие от предишния програмен период. Лъчезарната и енергична Нурджан Салиева от село Търносливка искала да отвори магазин, но чрез МИК Ардино стигнала още по-далече, построила и къща за гости. Много съм благодарен на МИГА. Всичко е окей, всичко беше нормално, минахме нормално. Сега в момента си работя, магазина съм отворила и е добре. Къщата за гости? Сега чакаме сезона, летния сезон. Очакваме и гости.
Проектът на Нурджан Салиева, който е реализиран през местната стратегия на Микардино, е на стойност близо 97 000 лева. Защо Нурджан отново е тук, в общината, на информационната среща за новия програмен период? Какви са нейните планове? Те ме подкрепиха от начало и аз сега в момента трябва да ги подкрепя и тях. И нищо чудно пак да кандидатствам. Имаш ли вече някаква идея с какъв проект можеш да кандидатстваш? За сега ще ги чуем какво ще говорим и тогава се настроим към ново нещо. Може. Нурджан Салиева всъщност вече изпълнява новата стратегия за местно развитие на Микардино. Тя ще обяви в местното бюро по труда две работни места в своя обект, построен с европейски средства по програмата за развитие на селските райони. Нурджан ще назначи продавач в магазина и камериерка в къщата за гости в Търносливка. На информационната среща присъства и хотелиерът Димитър Харбалиев. Той също има изпълнен проект в областта на туризма, спечелен през стратегията за местно развитие на Микардино. Стойността на проекта беше 22 000 лева. В това число получих съответно подпомагане в размер на 14 700 лева, срещу толкова, сколкото е одобрен процента максимално, което позволява. Какво направихте с тези пари? С тези пари, както беше заложено в проекта, трябваше да извършва, т.е. да доставя и да монтирам оборудване и обзавеждане на хотелската част. Така като човек с опит в бизнеса, според вас коя е добрата стратегия младите хора да бъдат задържани на територията на общината? Младите хора, за да бъдат задържани на територията на общината, трябва активно да участват в тези програми, които предлагат добри условия и могат да работят и да се развиват на територията на общината. Според вас, чрез местната инициативна група, така това добра опция ли е за тях? Смятам, че това е добра опция за младите хора, дейността на местната инициативна група, защото тя дава възможност и основания те да реализират своите възможности. Равносметката на Микардино за предишния програмен период е повече от добра. Пред нашата камера я направи кметът на Родопското градче Расми Мурат за общинските и за частните проекти. Общината реализира 10 проекта по подхода Лидер, по двете мерки, по които бяхме ние допустими предишните 321 и 322. 10 проекта на стойност около 1 милион и 200 хиляди лева, но частният сектор се възползва по-добре, която е целта и на самата стратегия. По различните мерки са реализирани близо 20 проекта на стойност 1 милион и 700 хиляди лева, което е много сериозен ресурс за подпомагане на местния бизнес. И надявам се за напред също да имаме тази възможност и хората да могат да се реализират своите проектни намерения. Местната инициативна група Ардино Джебел те първа ще пише своята стратегия. Предстои провеждането на още информационни срещи. Фокусът вече е ясен. Младите хора да останат по своите родни места. За целта трябва да имат възможност за собствен бизнес. Ако са достатъчно активни, бизнесът може да се случи. През стратегията на Микардино Джебел. Заедно ще могат да напишат по-добрата история на своята територия.